Добър вечер на всички участници в днешния вебинар на Admiral Markets. Радвам се, че сте избрали да присъствате на нашия вебинар, на който днес лекторът Светлин Минев ще ви представи уникална техника, с помощта на която ще може да подобрите търговията си на финансовите пазари, а именно чрез използване на така наречените инструменти, ако може да ги кажем, пътни карти, които той сам е създал. И предполагам, че ще ни даде още доста интересна информация относно цялата тази волатилност, която предполагам сте забелязали напоследък на финансовите пазари около ситуацията с Китай. Надявам се, че ще ни даде и малко улики за предстоящото решение на Федералния резерв в четвъртък, а не утре, и какво можем да очакваме от тях и евентуалните реакции на пазарите какви ще бъдат. Така че преди да дам думата на Светлин Минев, само искам да помоля за потвърждение от ваша страна, ако може в чата, който виждате на програмата, просто да напишете дали чувате и виждате всичко окей ли е, за да знаем, че всичко е наред с звука и картината. В момента би трябвало да виждате моят екран на компютъра. Да, виждам, че вече ми написахте доста потвърждения. Добре, окей, няма повече да ви бавя. Предоставям думата на Светлин Минев. На вас приятно гледане и слушане на вебинара. Да, вече се вижда екранът на Светлин Минев, съответно с презентацията. Сега, ако потвърдиш, че имаме и звук, ще е супер. Здравейте, предполагам, че се чуваме добре. Да, да, всичко е наред. Ти нямаше проблеми. Така, вебинара тази вечер, по-скоро темата за вебинара, беше избрана от един от така, посетителите на нашата Facebook страница. И нали, отново ще използвам възможността да ви призовавам, ако имате и вие някакви предложения за теми, да ги казвате, защото така вебинарите ще бъдат най-полезни. Да, самите пътни карти не са нищо по-различно от графики с начертани на тях нива на подкрепа и съпротива. Дали, може така да се погледнат и повечето хора може би си казват ми, за какво ме е това нещо. Всъщност обаче, поне за мен лично, когато си начертая и ползвам това, което аз съм нарекал пътна карта, може да се нарече просто графика с нива на подкрепа и съпротива, аз поне така първо систематизирам информацията за пазара много по-лесно. Нали, сутрин, когато седна на компютъра, долу-горе това ми е първата работа, първо преглеждам новините и след това набързо за 5 минути 10 максимум си начертавам пътните карти за основните валутни двойки и индекси, които търгувам. Самия процес на начертаването на пътните карти създава някаква дисциплина, която за мен е много по-важна от самото познаване на технически анализ, стратегии за търгуване и така нататък. Защото, нали, добре е така да познаваме теорията, но примерно сме само финансови анализатори и от нашите прогнози не зависи кой знае какво. Когато обаче искаме да сме трейдери и да печелим, дисциплината е изключително важна. Нали, не мога да я кажа, че е най-важната, тъй като няма най-важен така, компонент от цялата система за търгуване, но дисциплината е така, от най-важните, ако може така да се каже. И самото, примерно, съставяне на някаква стратегия за търгуване или някакъв анализ не е достатъчно условие за да можем след това и да печелим. Трябва да прилагаме точно този анализ или тази система с желязна дисциплина. Не го ли правим това нещо, просто няма как да станат нещата. Така, другия важен аспект, така да го наречем, на пътните карти е, че много по-лесно виждаме къде са
къде се струпват повече нива на подкрепа и съпротива и къде цената може да спре. Примерно, учудвам се как хора дори с опит онзи ден в интернет пространството имаше някакъв такъв анализ и предложение за търговия, входа беше точно по средата на рейндж. Нали? Това за мен е долу-горе по-близо до сферата на залаганията. Тъй като средата на рейнджа, вероятността сигурно за движение е 50 на 50. Нали, може би основната разлика между залаганията или хазарт, както се казва също, и трейдинга е, че при трейдинг може да влияем до някъде, нали, върху вероятността за печалба. Чисто математически вероятността цената да тръгне нагоре или надолу е около 50%. Нали? Малко, но 50% е така добър ориентир. Това обаче е теоретично. Реално погледнато, нали, цената не се движи случайно. Нали, примерно, ако хвърляме монета, там винаги е 50%, защото има две страни и ако, нали, двете страни на монета са еднакви, нали, едната не е по-тежка, хвърля се с една и съща сила и така нататък, вероятността винаги е 50 на 50. При трейдинга обаче цената не се движи така от само себе си. Цената се движи от поръчки. И затова не винаги реалната вероятност, а не теоретичната, е 50 на 50. Примерно, по средата на рейнджа най-вероятно всички поръчки ще бъдат балансирани. В смисъл от тези за покупка и за продажба. И тогава вероятността може би е 50 на 50. При ниво на подкрепа обаче, нали, чисто теоретично, особено ако е в възходящ тренд, може да очакваме, че поръчките за покупка ще са повече от поръчките за продажба. Това означава, че там вече вероятността реалната няма да е 50 на 50, примерно може да е 60 на 40 или 70 на 30, в зависимост от съотношението на поръчките, тъй като там е най-вероятно да има дисбаланс. Така че, ако купим примерно по средата на рейнджа, търгуваме сигурно с 50 на 50 вероятност. Обаче, ако купим на подкрепа в рамките на възходящ тренд, вероятността вече няма да е 50 на 50, а примерно ще бъде 65 на 35. Или, няма как да знаем реалната вероятност каква ще бъде и най-вероятно никой не я знае, защото няма как да събере информация за точното съотношение на силите на валутния пазар, но за мен поне не е и така нужно да знаем дали точно е 65% вероятността да тръгне горе или 64%. Важното е, че е по-голяма отколкото примерно по средата на рейнджа. И точно поради тази причина е разумно да купуваме на подкрепа, да продаваме на съпротива. Освен това, колкото повече така, нива на подкрепа, да ги наречем, има на едно място, примерно локален минимум, предишен максимум, който е пробит, нали, плъзгаща се средна Фибоначи и така нататък, нали, чисто теоретично, толкова повече трейдери ще ги видят и повече поръчки ще съсредоточат на това ниво. Така че тогава вероятността цената да отиде нагоре става още по-голяма. И точно това е, така да го наречем, тънкостта на трейдинга, да идентифицираме тези нива за вход. Просто цената обикновено се движи между подкрепи и съпротиви. Силните подкрепи в рамките на, особено на възходящ тренд, силни съпротиви в рамките на възходящ, имат по-голяма вероятност да спрат цената и да я върнат в посока на тренда. Затова просто е безсмислено да купуваме където така ни падне. Нали, примерно на око виждаме, че тук някъде може би има подкрепа и на 20-30-50 по-отгоре купуваме, обаче тя цената се отива да се тества подкрепата и се чудим какво правим, трябва да ползваме голям стоп и така нататък. Докато ако купим на подкрепа и продадем на съпротива, стопа е от другата страна и става много малък. Съответно, ако пък сме оцелили правилното ниво, веднага тръгва движение в нашата посока, нали, аз поне затварям част от позицията, покривам си риска и оттам нататък вече съм спокоен и се чакам.
Докато ако откриете, примерно, по средата на рейнджа, тогава вече и психологията започва да действа, тъй като, примерно, цената ще отиде да се тества нивото. Вече виждате някаква загуба. Когато човек види загуба, почва да мисли не толкова така трезво и не се знае какво може да направи. Нали, може да затвори на загуба, може на малка печалба да затвори и така нататък, но няма да търгува това, което иска. Затова аз, като си начертая пътната карта, си знам нивата и си чакам тях. Нали, веднага някой може да попита, ами ако не стигне до нивото. Ами като не стигне до нивото, ще стигне до друго ниво. Или пък, като не стигне до нивото при евро долар, може да стигне при паунд долар. Нали, аз затова следя няколко двойки, няколко валутни инструмента, за да имам така на разположение задоволителен брой сигнали. И да не се притеснявам, че примерно аз съм чакал евро-долар на 1.12, а то върнал от 1.12.10. Следващия път ще се стигне до нивото и ще го търгувам. Ако не стигне евро-долар, примерно, както казах, паунд-долар ще търгувам. Освен това, друг такъв важен момент има, че нали аз, а и не само, повечето хора, когато стоят пред компютъра прекалено дълго и очакват сигнал, а той го няма, почват да си измислят сигнали. Точно за това сутрин, като си начертая картите, използвам така възможностите на MetaTrader и си слагам аларми, такива сигналчета на нивата. Когато приближи нивото, алармата ме уведомява и аз тогава поглеждам графиката. През другото време просто хвърляме едно око. Но ако цял ден стоя и гледам графиката, със сигурност ще си измисля няколко сигнала, които естествено няма да са така правилните. Така че ако трябва да обобщя, поне за мен, пътните карти ми систематизират информацията за пазара, показват ми нивата, където може да има вход и ми подобряват значително дисциплината. За мен това е така. Това са достатъчно силни причини, за да ги ползвам. Освен това, нали, самото съставяне и ползване не изисква кой знае какви усилия. Така. Както казах, на картите чертая нивата на подкрепа и съпротива. Нали, говорили сме за тях, предполагам всички ги знаят, кои са най-популярните. Локални максимуми, минимуми, тренд линии, плъзгащи се средни пивоточки, нива на какво значи психологически нива, това са кръглите числа, които завършват на 0,0 или на 50 и линиите или лента на Боллинджер. За мен най-така важните нива са локални максимуми и минимуми и плъзгащи се средни. В общи линии всичките други и психологическите нива. Да. Всички други за мен по-скоро са спомагателни. Примерно, ако има пивоточка, но там няма плъзгащи се средни или максимум, няма да я ползвам. Също се отнася и за нивата на Фибоначи, въпреки че са така доста популярни, но по мои наблюдения, локалните максимуми и минимуми, плъзгащи се средни психологическите нива са най-добрите нива на подкрепа и съпротива. Така че аз ползвам тях основно. Само набързо ще припомня основните видове поръчки. Пазарни изпълняват се моментално по най-добрата цена в момента. 100 поръчки, те са отложени поръчки, имат зададена цена и стават пазарни и се изпълняват като такива, когато тази цена бъде достигната. Лимитираните също са отложени, също имат зададена цена, активират се, когато тя бъде достигната, но не могат да бъдат изпълнени на по-лоша от тази зададена предварителна цена. С 100 поръчките се открива позиция при пробив на ниво, а с лимитираните при връщане от него. Така че на база на така определенията, дълга позиция от
ниво под текущата пазарна котировка, т.е. от ниво на подкрепа, ще трябва да се открие с лимит ордер за покупка. Съответно, дълга позиция от ниво над текущата пазарна котировка, т.е. при пробив на съпротива, се открива с стоп поръчка за покупка. Къса позиция от ниво под текущата пазарна цена, т.е. къса позиция при пробив на подкрепа, се открива с стоп поръчка за продажба, а къса позиция от ниво на текущата пазарна цена, т.е. къса позиция от ниво на съпротива, се открива с лимитирана поръчка за продажба. Това е схемата. Има и други вариации на поръчките, но при валутните брокери по-скоро не са застъпени. И нали, като имаме предвид видовете нива на подкрепа и съпротива, видовете поръчки и къде могат да се ползват, можем да се съставим това, което аз съм кръстил пътна карта и да имаме така добра представа какво е разположението на силите. Нали, съответно, преди това трябва да знаем и какъв е тренда и изобщо има ли такъв. Нали, примерно, при възходящ тренд е логично, особено силните нива на подкрепа да издържат, а по-слабите нива на съпротива да бъдат пробити. Така че, примерно, ако е възходящ тренда и има някакво слабо ниво на съпротива, просто няма смисъл там да откриваме къса позиция, а по-скоро да изчакаме пробив и да се включим при първа корекция в посока на пробива. Съответно, когато е възходящ тренда и има тест на ниво на подкрепа, добре е там да отворим позицията. За нисходящия тренд е валидно същото, но с противоположен знак. Там по-скоро трябва да откриваме къси позиции на силни нива на съпротива и да не купуваме при слаби нива на подкрепа. По-скоро там цената ще пробие. Това нещо аз го използвам най-вече преди отварянето на Лондон. Азиатската сесия по принцип така е доста слабо ликвидна и там не се случва кой знае какво. В 9 отварят Франкфурт, Германия и Цюрих в Швейцария и тогава ликвидността става малко по-голяма. Ако има тренд и примерно някой голям пазарен участник изчака отварянето на Лондон 10, той как така може да скаже, че ще навлезе в трафика и просто най-вероятно ще има много голям слипич при откриване на позицията. Точно поради тази, вероятно и други причини, много често големите пазарни участници се позиционират, както се казва, преди началото на работа в Лондон. Тоест това става някъде между 9 и 10 наше време. Тъй като там вече има някаква ликвидност. Освен това, тя пък не е прекалено голяма, за да им пречи. И могат да задвижат пазара до ниво, където има поръчки, които да използват за откриване на позиция. Вече зависи какви са спецификите. Някога ще се наложи да активират стоповете, като стоповете са идеалните поръчки за осигуряване на ликвидност. Тъй като те са в посока на текущо движение, а когато някой иска, нали, примерно някой иска, тренда е възходящ, някой иска да купува. Около ниво на подкрепа ще има първо поръчки лимитирани за покупка над нивото, а под нивото ще има лимитирани поръчки за продажба. Извинявам се, 100 поръчки за продажба. И фактически някой, ако иска да купува, тези 100 поръчки под нивото ще бъдат идеален източник за осигуряване на ликвидност, която му трябва на него. Но, за да стигне до тези 100 поръчки, той трябва да преодолее тези лимитирани поръчки. Нали? Тази информация не е само предполагаме, че е такава, просто не защото така
теоретично се разполагат ордерите. Но в общи линии в големите банки, съответно и фондове, имат така доста по-точна информация. И на всичкото отгоре знаят и долу горе при еди какви си условия на ликвидност, колко пари са необходими, за да се задвижи цената от едно място на друго. И на база на тази информация, преди отварянето на Лондон, си режисират едно такова движение до ниво на подкрепа и ако се налага, активират стоповете под него. Ако нямат сили или пък не се налага, използват, значи те като, примерно, когато отвори Франкфурт и тръгва нисходящо движение. Примерно, тяхната работа е да пуснат няколко пазарни поръчки за продажба, цената да тръгне надолу. След като тръгне цената надолу, другите, примерно е това движение. Когато тръгне цената надолу, другите трейдери или пазарни участници по-скоро, виждат и те се включват в това движение. Тоест, те почват да продават. Или, казано по друг начин, да осигуряват ликвидност за покупките на големия фонд. Ако тази ликвидност е достатъчна, фонда още по време на нисходящо движение се натрупва позиция. Това стана на части, естествено, за да не пречи на, така, на продавачите. И когато вече стигне нивото на подкрепа, това движение спира. Обаче фонда вече е с дългата позиция. Там, ако няма достатъчно наброй лимитирани поръчки за покупка, фонда може да се включи и да спре движението. Съответно, да почне и да го обръща. Тези, които са продавали, виждат, че движението спира, печалата им започва да намалява и почват те да прибират печалата. Съответно, някой вижда, че цената обръща, че положение пък, че и тренда е по-голям, в смисъл възходящ на по-голяма графика, започват и да гонят новото движение и му дават ускорение. И фактически фонда при това, да го наречем лъжливо движение към подкрепата, е натрупал дългата си позиция. Тук има хванати в капан мечки, в случая, които са продавали. И те започват да закриват позиции, обикновено започват и да гонят движението и дават скорено новото движение. Тази схема се прилага редовно на пазарите, тъй като хванатите в капан пазарни участници са най- добрите ускорители на ценово движение. Просто с това фалшиво движение към подкрепата, фонда е натрупал позицията, вкарал е капан продавачите, които после му помагат за изкарване на печалбата. И фактически, ако тренда е възходящ, когато се начертаете сутринта пътната карта, това е една от целите, които аз така преследвам при начертаване на пътните карти. Сутрин гледам най-близкото силно ниво на подкрепа, ако тренда е възходящ, или на съпротива, ако е нисходящ. Ако пазара е в ренч, също може да отварям позиции на подкрепа или съпротива, но тогава гледам да са по-силни, примерно да са в края на границите на рейнджа и целта ми е да се включа в това движение. Стопа обикновено, нали, откривам позицията максимално близо до нивото. Сега, нали, този пример не е такъв и затова не тестваме изобщо нивото, но обикновено тестват нивото. По някой път, ако им трябва малко повече ликвидност, пробиват лекичко, удрят стоповете. Но вече гледам, нали, ценовото движение и по-скоро котировките, които показват така съотношението на силите около подкрепата. И ако, нали, примерно като купя на подкрепата, стопа, в зависимост от схода, е между 5 и 10 пипа, нали, говоря за евро-долар. Някой път, примерно, плащам дъното на
ценовото движение или върха, тогава стопа е 5-6 пъти максимум. Понякога, нали, за малко по-рано, 10, примерно максимум 12 пъти. Но последващото движение обикновено така 30-40 пъти е без проблем. Така че при... в зависимост от дневния рейндж може да отиди една фигура. Стопите. Така че каквото и управление на позицията да използвам, мога спокойно да постигна 1:2, 1:3 отношение при скачава, което при положение, че тази стратегия така е с добър процент успеваемост, е много добро. Така малко се отвляках в обясняване на пътуваците от ордера, но самото съставяне на пътната карта е да си начертаем нивата на подкрепа и съпротива и аз поне около по-важните, тези локални максимум и минимум случая, си поставям тези алармите на MetaTrader. Това са тези стратегически. Тук е само заради кръгото число 1 и 11. Тук няма локален максимум или минимум, но винаги си маркирам кръгите числа. В случая тук се е получила много хубава зона за покупка между кръглото число и локалния минимум. Явно тук са задействали предния път стопове малко, вижда се идеално. Значи, когато видите така голяма сянка, въпреки че по-добре се гледа на 1 минутна или на 5 минутна графика, голямата сянка показва рязко връщане, т.е. големи поръчки. Значи предния път при теста тук е имало големи поръчки за покупка. Вероятността те да са, това е началото на голямо движение, така че тук се има вероятност да има отново по-големи поръчки за покупка, така че тук при всички положения е добре да се открие дълга позиция. Разбира се, трябва да се следят и новини и други подобни фундаментални фактори, тъй като сега, ако се тества ниво на подкрепа, но има някаква важна новина, съответно ситуацията е съвсем различна. Ето също. По принцип, винаги си чертая нивата на едночасова графика. Реално средните се чертаят сами. Тях няма какво да ги чупам и сутрин реално трябва да се преместя по-скоро локалните минимуми и максимуми. Тези дни графиката малко не е от най-нормалните да нарекаш, тъй като четвъртък ще бъдат обявени резултатите от заседанието на ФЕД. А и пазара от доста време няма никакъв тренд, но сега при тази графика последното движение е било възходящо, така че е идеално да се търсят дълги позиции. Тук наблизо е нивото на Фибоначи, 200 периодна средна, локален минимум, имаме и локален максимум предишен наблизо и на всичко отгоре 1.12.50 психологическо ниво. Така че тук при следващия тест спокойно може да се отвори дълга позиция, особено това ако стане преди отварянето на Лондон сутринта в 10. Другото важно условие е да има и малко по-продължително ценово движение, което да доведе малко до изтощаване на в случая на мечките. Последно време, между другото, много е добра и корелацията с фондовите индекси. Така че е добре да се използва, нали за нея малко по-късно ще говоря.
Но тук, нали, е хубаво да се купи, освен ако тества нивото и фондовите индекси, ако не растат. Така че това е в момента пътната карта на евро-долар. За паунд-долар също може да считаем. Тук си е по-скоро стален рейндж. Когато е рейндж, за мен поне няма смисъл да се чертаят нива на Фибоначчи, тъй като те пак са коректни. Ами, тук е 1,53,37. Нивото е дълга, 54,75 за къса. Но това е, нали, ако се абстрахираме от факта, че четвъртък е заседанието на ФЕД. При положение, че има заседание на ФЕД, просто по-добре е да не се търгува изобщо. Така, основните правила за търгуване. Аз в общи линии споменах повечето от тях, но може да ги обучим. Първо се определят основните нива на подкрепа и съпротива и тези, които може да има разположени чакащи по-големи поръчки. Това са нивата, където съвпадат повече подкрепи или съпротива. Когато се тества нивото, най-добре е, нали, между 9 и 10 наше време сутринта, тъй като тогава се позиционират и фактически тогава може да се включим още в самото начало на ценовото движение. Няколко варианта има за откриване на позиция. Първият е директна покупка или продажба на нивото. Това е супер рисково, въпреки че пък тогава се влиза в самото начало на движението, но този вариант не го препоръчвам. Втория вариант е така наречен BB или фалшив пробив. Това за мен е най-честия вариант, тъй като имаме и потвърждение, че, нали, направен опит за пробив не е успешен. Пазара, когато не може да ходи в едната посока, тръгва в другата. Така че 2B е идеален вариант. Третия вариант е най-консервативният, чрез някаква система за ценовото движение. Фактически вход при първата корекция на новото движение, но тогава има опасност да изпуснем част от движението. Така че един от тези три варианта, за мен средният вариант е най-добрия. Фалшив пробив и след връщане над или под ниво, фактически над подкрепата или под съпротивата, се отваря дълга или къса позиция с стоп от другата страна на достигнатия максимум или минимум при пробива. Нали, ето както е било тук, съпротивата, пробив малък на съпротивата, при връщането под това ниво се продава, стоп над този максимум. Съответно, ако е подкрепа, е огледалната картинка. Това е за пътните карти. Сега искам да засегна едни по-актуални теми. Първата е това, което се случи след като Китай обезцени юана. Обезценянето беше направено на 11 август. И това става просто след това и на 12. В резултат на това се получи паника на пазарите, която доведе до рязко поевтиняване на акции и стоки, включая това е петрола, германския фондов индекс DAX и щатския Dow Jones, и до, да, до голяма степен изненадващо постъпване на еврото. По принцип, акциите и стоките, в случая петрола, са сред така наречените рискови активи. И
преди началото на финансовата криза, когато те поскъпваха, това е поскъпването на DAX, поскъпваше и еврото. Това е поскъпването на еврото. Преди 2008. Този път обаче когато акциите поевтиняха, еврото поскъпна. На пръв поглед няма никаква логика единия път да поскъпва, другия път да поевтинява. Разликата е, че тогава, 2006-2008, по-скоро е целият период, за финансираща валута на тези рискови сделки бяха използвани йената и швейцарския франк. И точно поради тази причина 2008, когато бяха затварени тези рискови позиции, йената поскъпна. Това нисходящо движение при долар йена означава, че йената е поскъпнала. Това движение е много по-силно при примерно евро йена, паунд йена, австралийски долар йена и така нататък. При това поскъпване на акциите обаче, основната причина беше първо, че ФЕД ще печата пари, в смисъл, че ФЕД печаташе пари, а след това, че ЕЦБ ще печата пари. И тук много добре се вижда, това е германския фондов индекс, а това е щатския Dow Jones. Когато стана ясно, че ЕЦБ ще печата пари, най-много поскъпнаха германските акции, докато щатските вече бяха в консолидация, тъй като ФЕЦ се очакваше вече по-скоро, те спряха политиката на печатане на пари и се очакваше по-скоро да затягат. И затова поскъпнаха германските акции. Тъй като чуждестранните инвеститори, които купуваха германски акции, изобщо и индекси и всичко, трябваше да си купят първо евро за целта. Но тъй като те не искат да имат валутен риск, купуваха евро, за да вземат, примерно, акции и хеджираха валутния риск, като продаваха евро, примерно с форварди, с опции и така нататък. И фактически това нисходящо движение на евро-долар беше заради очакванията за разлика в лихвените диференциали, т.е. по-скоро направо за разлика в паричната политика на ФЕД и ЕЦБ и съответно и заради продажби, заради хеджиране на тези позиции в акции. Когато Китай внезапно девалвира валутата си, това показва, че щом така рязко правят нещо, има наистина сериозен проблем. Когато на пазарите стане ясно, че има проблем, започва закриване на рискови позиции, както тук. Когато се закриват тези рискови позиции, хеджа, който е направен в евро, вече не е необходим и започнаха да се закриват пък хеджовите в евро, което пък доведе до при хеджиране те продават евро, като закриват хеджа, купуват евро и затова еврото поскъпна, когато рисковите активи започнаха да поевтиняват. Така че, нали, това е връзката между акциите и еврото. За нас, нали, което е по-важно е, че се засили корелацията между евро-долар, примерно, а и не само, и фондови индекси. Тъй като в общи линии основен фактор остана само закриване на хеджиращи позиции, докато другите фактори вече имаха малко по-малко влияние. И затова от месец някъде спокойно може да се използват фондовите индекси като допълнителен филтър при търгуване на евро-долар. Примерно, или начертали сме с, както е тук, пътната карта, евро-долар тества 1.12.50, нали, аз примерно трябва да купувам.
В същото време обаче акциите растат. Ако растат, просто пропускам сигнал. Ако акциите обърнат, примерно мога да купя с по-голяма сума. Така че като има корелация между два актива и тя е силна, винаги трябва да се използва и да се дори може малко да се увеличат обемите, защото малко по-лесно, така да кажа, се прави пари. А другото, което е, като има такива резки движения в някоя посока, също има добри възможности за печалба. Значи, първо искам да кажа какво не трябва да се прави. Видите ли такова масирано закриване на позиции? А то се личи, когато, примерно, DAX-а не се движи с тикове от половина една, две точки, а примерно с тикове от 5-10 точки. Съответно, или такива при евро-долар, тук тика също може да отиде 5-10 типа. Първото, което не трябва да правите, е да се опитвате да хванете дъното. Защото това е естествена реакция, виждаме рязко попадане, трябва да върне. Значи, това са огромни позиции, виждате, че долу-горе всичко, което е открито, последва закрито. И това движение може да продължи много повече, отколкото се очаква. Така че първото, което ни трябва да правите, е да не се опитвате да контрите, нали, както се казва на трейдърски жаргон. Най-правилната стратегия е, посоката е ясна, нали, като започнат да закриват позиции или пък масирано да откриват някакъв път, като се успокоят, да почват да купуват, както ще кажем. Чакате корекция към някакво ниво на подкрепа и съпротива. За мен кръглите числа тук са много добри. Откривате позиция с малък риск. За DAX между 10 и 15 точки, евро-долар 5-6 до 10-12 типа. И вече като тръгне движението, аз лично използвам затваряне на части. В общи линии в такива случаи затварям на две части. Първата покрива стопа и дава малка печалба. И със следващата гледам максимално да следвам пазара, тъй като в такива случаи може с 10 точки стоп, примерно първата част да се затвори на между 10 и 20, то е просто като тръгне с 50 точки чикове върви. И дори примерно първата да се затвори на 10, втората да се затвори на 100, 200, 300 някой път, което е просто прекрасно. Така че, когато видите това, не контрете, а се опитвате да следвате движението, тъй като такива движения трябва поне няколко дни. Така че ако изпуснете първия или втория ден, тогава вече става ясно, нали, поради каква причина. А то, още тук е било ясно с това пропадане. Тук просто следвате пазара и се изкарват много добри печалби. Съответно пък като се изтощи това пропадане, в следващото движение също може да се изкарва по същата схема, но просто се обръща посоката. Така. Другото, което искам да засегна, е заседанието на ФЕД. Това заседание се чака с така повишен интерес, тъй като имаше някакви идеи, че се повишават лихвите, но на сайта на Chicago Mercantile Exchange може да следите какви са прогнозите за лихвата според фьючерсите на федералните фондове. В случая вероятността за повишение през септември е 25%, през октомври е 41%, а през декември е 59%. Тези дни беше 23%, тази сутрин беше паднало до 22%, сега е 25%. В същото време гледам, че има повишаване и на форуърдните точки, което означава, че някакви очаквания за повишение на лихвите се вкарват в цените на дълговите инструменти, така че или някой знае нещо, или просто рискува, но вероятността е повишението на лихвите да стане или четвъртък, или пред декември, тъй като на тези две заседания има и пресконференция. На заседанието на 28 октомври няма пресконференция. По-скоро, когато предприемат такава
сериозна мярка, нали, това ще е началото на цикъла на повишение на лихвите. Вероятно, Джанет Йелън и компания ще искат да обяснят какво са направили. Така че ако утре не се повишат лихвите, по-скоро това ще се случи през декември. По принцип, щатската икономика, така показа признаци на възстановяване, заетостта е вече на добри нива. Всеки месец данните за доклада за заетостта са добри. Брутният вътрешен продукт също започна да расте с така нормални темпове, но основната причина, поради която все още може да не повишат лихвите, е състоянието на световната икономика. Въпреки че реално едно повишение от 0,25% няма да повлияе толкова върху разходите за кредитиране и да забави икономиката, колкото според мен ще даде сигнал, че в щатите положението е добре и фактически психологически по-скоро ще повлияе позитивно. Но все пак след толкова дълго печатане на пари, то в огромни размери, мисля, че 2,5 трилиона напечатаха в щатите. Наистина, първата крачка ще бъде така малко по-трудна. Ако повишат лихвите, съответно, там положението е ясно, долара би трябвало да поскъпне. Вероятно, акциите може би ще паднат първо, тъй като това поскъпване до голяма част беше финансирано с лесните пари, но при положение пък, че и голяма част от това поскъпване вече беше коригирано, така че ефектът може би по-скоро ще е положителен в крайна сметка за акциите, тъй като повишение на лихвите от страна на Фед означава, че щатската икономика вече е в добро състояние. Така че повишение на лихвите ще се отрази положително на долара, т.е. е било трябва по-евтиния и по-скоро в дългосрочен план положително на акции. Може би така, ефектът и върху петрола би трябвало да е положителен, тъй като САЩ са голям потребител на петрол и ако щатската икономика тръгне, би трябвало да се повиши малко търсенето на петрол, но тук според мен не само икономически фактори определят цените, така че не можем да гадаем какво ще стане. Повишение на лихвите или пък намек за повишение през декември, при всички положения ще доведе до поскъпване долара спрямо иената. Тъй като иената е един от, може би, най-важният фактор при нея е точно щатските лихви. Тъй като лихвите в Япония от много години са нулеви и японските инвеститори търсят доход навън. Така че повишение на лихвите в щатите ще влияе така, положително на вътната бойка долар и иена. Ако няма повишение на лихвите, въпреки че, както ви казах, то почти това е отразено, че само 25% вероятност, но тези 25% вероятност може би ще доведат до краткосрочно поевтиняване на долара, но ако се запазят очакванията, че през декември ще се повишат лихвите, т.е. този процент, ако не пада, в крайна сметка, пак евро-долар е друг за двойки трябва да върнат, така че по-скоро, ако не се повишат лихвите, краткосрочно слабване на долара и запазване на рейнджа. Но, докато не стане ясно дали Фед ще и кога ще повишава лихвите, аз лично не виждам как ще пробием тези рейнджи, които са се оформили при евро-долар, и при паунд-долар, и при долар-иена. При долар-иена, реално това преевтиняване беше по-скоро заради акциите и заради някакви други фактори. Австралийския и новозеландския долар, те са може би най-слабите валути в момента, но там всичко е заради Китай. По-скоро решенията на Фед не оказват някакво влияние. Поскъпване на еврото не виждам как може да има.
тъй като на последното заседание, по-скоро на пресконференцията на ЕЦБ, Марио Драги така ясно показа, че не би приел поскъпване на еврото, така че ако еврото започне да поскъпва спрямо долара, мога да очакваме нещо от ЕЦБ, като примерно удължаване на срока на програмата или разширяване на обхвата на програмата, но няма да допуснат поскъпване на еврото, тъй като износа е един от факторите, които движат европейската икономика. Ами това имах да кажа, ако има въпроси. Да, здравейте отново и от мен. Просто ако имате въпроси, ги напишете в чата и аз съответно ще ги прочитам на Светлин Минев, така че да можем да ви отговорим компетентно. Очакваме вашите въпроси в чата ни. Нали, тук може да видите корелацията, за която ви говоря. Евро-долар надолу, акциите нагоре. По-скоро акциите нагоре, евро-долар надолу. Така че ако продължава това движение, щом е силна корелацията и ако продължава това възходящо движение, просто на тази подкрепа по-добре е да се пропусне сигнал. Но ако примерно когато евро-долар стигне подкрепата, а акциите започнат да обръщат надолу, съответно може да отворим дълга позиция. Първият въпрос е от господин Томов. Колко периодни са ползящите средни при пътните карти? Аз винаги ползвам 20, 50, 100 и 200. Но други хора ползват други периоди. Реално никога цената няма да отиде точно примерно само до 20 периоди. Затова се ползват и допълнителни такива филтри, но на мен 20, 50, 100 и 200 ми вършат идеална работа. Експоненциални средни. Така, очакваме следващите въпроси от ваша страна. Щом не пишете толкова въпроси, явно всичко ви е станало ясно и господин Минев си е свършил перфектно работата, представайки ни пътните карти и цялата презентация. Също така искам да отбележа, че ако имате и предложения за нови теми за провеждането на вебинари, може да ги да ни изпратите на сайта, на имейла, просто както на вас ви е удобно. Както виждате, настоящата тема на вебинара е именно по предложение на един от участниците ни в предходните вебинари. Така че, както виждате, ние се стремим да бъдем максимално полезни и да удовлетворим вашите желания. Ами за момента все още не виждам някакви нови въпросчета. Надявам се, че всичко ви е било ясно, за което искам да благодаря естествено на Светлин Минев за доста добре представената презентация и съответно обзора, който направи след това по отношение на Китай и Федералния резерв. Наистина мисля, че информацията беше полезна за всички. Имаме един малко страничен въпрос от господин Андонов. Кога ще бъде отворен сайта на FBM Trader? Ами, малко правим промени с нова визия ще бъде. Вече са така последните етапи, така че скоро време трябва да е готов. Така, там надявам се, че отново ще има и публикации за пътни просто карти, и анализи, тъй като всички наистина ги следяхме с интерес. Да, постоянно ме питат, но с ремонта на сайтове малко така се получава, че някога, нали, да. Не всичко зависи от нас, в крайна сметка. Да. Трябва всеки да си свърши работата, IT специалистите, а това отнема малко или много технологично време, съвсем нормално. Да. Някакви други въпроси? Не знам доколко всички от
участниците имат отворени демо или реални сметки в Admiral Markets. Просто искам да използвам времето, за да промотирам. Ако все още нямате реална сметка, може да се възползвате от нашия депозит бонус, който ще бъде активен септември и октомври месец и въз основа на който може да получите до 50% бонус върху депозираната от вас сума, което не е никак малко. Така че, ако искате, ако се интересувате, може да намерите информация на нашия сайт, още на първата страница. Виждам следващия въпрос. Ще има ли семинар и за не знам дали правилно ще го прочета, SOT Report или COT Report? Предполагам, че... Да. Да, може да направим или пък примерно някакъв друг семинар да го включим, да. Една от темите реално е анализ на потоците от ордери, така че там спокойно може да разключва тая тема. Примерно следващия вебинар може би ще е точно. Ами ето, значи съвсем спокойно значи, може да следите да, на уебсайта на Адмирал. Да, кога ще бъде. За анализ на потоците от ордери. Това ще включва и доклада за позициите на трейдерите, да го наречем на български. Ясно. Както казах, на сайта на Admiral Markets може да следите от секцията обучение, вебинари, графика за предстоящите ни вебинари, така че да видите именно кога ще бъде следващата дата с конкретната тема и да може да се регистрирате. Някакви въпроси от някой друг от участниците? Ние така приключихме малко по-рано от очакваното с презентацията, именно за да отделим повече време на въпросите. То пък днес явно участниците ни са вече, може би, с напредването на всеки един последващ вебинар, стават се по-компетентни и по-компетентни. Да, и няма нужда от толкова много въпроси да задават, което се радвам, ако е така. Ами, добре тогава, нека направим така. Сега виждам, че е 19:28. Последно, ако имате някакви въпросчета, още 2-3 минутки, пишете в чата. Ако не, няма смисъл просто да протакаме. По-добре да приключим, така че ще ви изчакаме още 2 минутки. Аз искам да използвам предоставеното ни време да поканя тези участници от вас, които се интересуват вече от присъствието на семинар на живо. Просто да знаете, че на 16 октомври планираме да проведем такова събитие в град Пловдив, обаче не в София, така че за тези от вас, които имат път към Пловдив или са от региона, и ви е интересно, по-нататък ще качим информация за събитието на нашия сайт, така че просто искам да анонсирам, че вече така ще се стремим да предоставяме и семинари, нали, на живо, а не само по различните градове в страната, не само вебинари по интернет. Ами виждам, че няма нито един нов зададен въпрос, така че благодаря на всички за вниманието ви и за отделеното време днес, за да присъствате на вебинара ни. Благодаря отново на Светлин Минев за хубавата презентация. Искрено се надявам, че сме били полезни на всички от вас. И просто мога да ви пожелая успешна търговия и до нови срещи на следващите вебинари или семинари. Ето, получаваме специално и благодарности в чата вече до господин Светлин Минев. Аз се присъединявам към тях, така че... Да, благодаря за вниманието. Ами, следващия път. Да, до следващия път от нас лека и приятна вечер. Чао!